Много често се случва нашите пръстчета да отидат на едно място. Обаче в това място не трябва да ходят тези пръстчета, защото пръстчетата носят едни лоши човечета, които ако ги сложим в устичката, отиват в нашето стомахче. А там не е добре да ходят. Да. Така че, айде да видим сега нашите пръстчета дали ще отидат този път. Отваряме ръцете, отваряме пръстчетата. Да видим. И отвори, затвори, с двете си ръце плески. Отвори, затвори и крачетата тупни. Пълзи, нагоре ти, към брадичката стигни. Отвори устата си, но не ги пускай вътре ти. Ей! Твои